живота честно в очи. 1990 беше време на мечти, време на емоции. 1996 беше време на криза, глад и неясно бъдеще. 1997 времето беше наше. Беше време на сълзи от радост. Беше време на сбъднати мечти. Беше време на европейското начало за България. 1999 беше време на европейското признание за СДС. 2003 беше време да се поеме лична отговорност. 2009 времето днес облачно, мрачно предвещава буря. Време на недоволство, корупция, безпътица. Времето утре очаква ни синьо лято. Време е за Европа, време е за надежда, време е за теб. Гласувай! Купуването и продаването на гласове е престъпление.